намерих една находка в OLX за 25 лева, която всъщност е Xbox. Обаче всъщност струва със сигурност повече от 25 лева, защото идваше и с различни аксесуари. Нека да видим какво има в кутията. Първото нещо е HD кабел. Това е било допълнителен аксесуар, не идвал в кутиите. И този кабел само той е около 10 лева. Идва с два хардиска, докато този е оригинален 20 гигабайт хардиск, съвсем от първите. Сега ще обясня защо от първите. Също така е направен в Сингапур. Така, да преминем към конзолата. Тя е съвсем от първите модели, 2006-та, Xenoновата платка. Обаче интересното е, забелязах това, нямам такъв Xbox до момента. Това е от най-първите модели, които имат различен вид пластмаса. Забелязах, понеже този хард диск е купуван след създаването и е по-различно сиво. Не знам дали се вижда на камерата, но като го сложа, това се личи, че е оригиналният хард диск, защото перфектно се преливат двата цвята. Докато при този е сравнително по-светъл. И този е много по-гладък, много по-гладка пластмаса. Другото е, състоянието наистина не е много добро. Отзад, както виждаме, 2006 година, 7 март е произведен. От серийния номер можем да разберем, че това е 10-та седмица на 2006 година. Отпред, като махнем предния панел, който е целият потрошен, защото пластмасите някога са били лепени с лепило и с годините просто се разпадат. Виждаме, че след като махнем предния панел, има от новия вид стикери. Това означава, че някога е бил оправен официално от Microsoft. Това означава, че ако е оправен след 2009, въпреки че отзад не пише Service Date, ако пише Service Date и е оправен някъде около 2008, би трябвало да е сменен с Opus платка. Opus платките са най-рядката ревизия на Xbox 360. Има около 5 ревизии, докато последната на този белия модел е 2010 година, 2009 точно там. 2008 година, защото тези първите модели имат огромни проблеми с видеочипа. И те са направени, тези Opus моделите, специално заради този Xenonovия модел. Когато е била изпратена такава конзола за поправка на Microsoft, те не са оправили чипа, директно са изпращали нова конзола без HDMI обаче. С това са интересни опусите. Само опусите и Xenoните, този първия модел, нямат HDMI, а имат само AV, тези старите кръгли кабели. Това са единствените две платки без HDMI, които чакай. Тази платка е направена специално за този модел. По някаква причина Microsoft не са искали да изпращат вече HDMI платки, а са направили специално нов вид платка без HDMI за поправка на тези конзоли. Много лесен начин за идентифициране на дънната платка е в буксата за захранването. Първите модели имат отгоре цяла линия, без да е наполовина, и едно правоъгълниче по средата. Това го има само на първия модел Xenon и на втория модел Zephyr. Zephyr е първия с HDMI, а първия Xenon е ето този. Втория модел, всъщност втория вид букса са Falcon и Opus. Opus е втория модел без HDMI, който всъщност, както преди малко казах, е ползван за поправка на тези най-старите модели. И последния модел
Всъщност има още два, обаче те са почти еднакви. Един има по-нова версия видеочип. Те са Jasper и Tonasket. След това идват слимовете, но за тях сега няма да говорим. Така, да се върна към този стикер. Този стикер е от новия вид. И се надяваме да е някъде около 2009. Обаче отзад не пише Service Date. Service Date е когато е бил оправен. Долу-горе. Трябва да го пише, обаче по някаква причина наистина не го пише. Надявам се, като го отворя, на видеочипа да пише Elpis. Elpis е специално направен видеочип за такива конзоли Xenon. Около 2009 година е направен и е ползван до около 2011. Този чип наистина е добър чип и ако е вътре в тази конзола, ще е много добре. Интересното е, че стикера си личи, че не е бил разлепян непокътнате стикера, оригинален на Xbox, докато на другата конзола, която имаме от OLX, е с един малък лъскав Microsoft стикер. Това е оригиналният стикер. Отзад виждаме, че наистина е била отварена 100%, защото си личи, че някога е била отварена. Но това със сигурност не е отварено от Microsoft. Microsoft няма да отварят, няма да го отворят по този начин. Така че според мен, след като някога е била отварена, Microsoft някак са решили да я приемат тази конзола и са я поправили, но аз забелязах в обявата пише, имаше трите червени ринга. Това означава, че има хардуерен проблем. Това може да са много неща и разбира се на тези най-ранните конзоли това винаги е видеочипа. Абсолютно винаги. Но понеже имаме такъв стикер, може и да е например нещо с кондензаторите, които аз съм сменял преди на друга такава конзола. Също така, тези конзоли Xbox 360 могат да имат огромна колекционерска стойност и наистина да са по-скъпи от 25 лева или 10 като другата, която имаме. Те са най-старите модели и ако са били развалени по-рано, те тогава най-вероятно хората са взели нещо друго. Например, като някой PlayStation 3 или друг модел Xbox. И ако са на по-стара версия на самия софтуер, това ще е огромен плюс. Защото има общо 4, някъде около 5 версии на софтуера, които всяка от тях има някаква разлика. Най-рядката е първата от 2005 година до 2008 година. Там са с едни софтуера с едни резенчета, точно във формата на самия Xbox огънати. Те се наричат Blades. Това е Blades Dashboard, така се нарича. Това е абсолютно първия. Има две главни ревизии на тази версия. Първата е офлайн версията, която няма Marketplace, няма как да си изтеглиш някой филм да гледаш. Просто можеш само с диск. Не можеш нищо да купуваш. Можеш само диск да слагаш. И след това някъде около 2007 година добавят още едно меню, което е Marketplace. Обясних току-що какво е това. И някъде около 2008 година тези Xenon, ако са били развалени и не са поправени, най-много може би стигнали някъде 2008-2009 без да са поправени. Затова, ако са развалени, има голям шанс да са на по-стара версия, както тези два екземпляра, които имаме тук. Но този има от новия стикер, което новия стикер е между 2008 пак. Аз лично се надявам на 2008 версията, която е огромна, има огромна разлика между 2005 до 2007 и 2008, тя е до 2010 тази версия, следващата, сега за която ще говорим. Тя е напълно различна и
Тя вече е по-насочена към домашно медийно устройство. Могат да се гледат повече филми и е много по-лесно за управляване. Менютата са много повече менюта има и апдейтите са по-начесто. След това идва една версия пак на този софтуер, който е от 2008-2009, но с леки разлики. Той не е чак толкова ценен. Първите две софтуерни версии са най-ценните. Това е.